Dobro jutro, pijanice! Здравейте! Здравейте и на здраве, уважаеми зрители! Вие сте, ще се изправя, колеги, ако мога. Вие сте с авторското предаване, подчертавам дебело и натъртвам авторското предаване, Часа на татко. Ето ни и нас започваме с една тревожна новина. Да, и тревожната новина е, че ти продължаваш да бъдеш в студиото. Плюс това ще започна аз с тревожната новина, защото тази тревожна новина, освен тревожна протежедолно, е и авторска. И става авторска тревожна новина. Уважаеми зрители, не слушайте продължението. То определено не е в час. Така не може да се работи, колега. И аз така, ми не работи тогава, бе. Кой така да работиш? Спи! Колеги, на коя камера си? Лошо ми става, звиваме със свят. Искам като ме хваля на камера да ме дава постоянно. А не да се върте главата от ляво на дясно, от дясно ляво и после да ми се повръща. Не от друга, от камерите. Ще се концентрирам, ще се стабилизирам, уважаеми зрители. Наскоро една новина силно ме притесни. Всеки четвърти ученик у нас пие. И притеснителното е не кое да е, а това, че алкохола в държавата скоро ще свърши. Его, последни запаси. При мен, уважаеми зрители, сега пак изгубих фокус. Обери ме малко, стабилизирай ме в образ. При мен, уважаеми зрители, е председателя на Асоциацията на консуматорите на алкохол Алхо Балков, с който ще си говорим по темата. Добре дошли, господин Балков. Ти мене уважаваш ли, ме? Здравейте! Първо ще да кажа, че много ви е приятно, че във вашето страхотно предаване трябва да има повече такива. Трябва да има повече такива. Вие, защото мен зрители ме търсят постоянно. Казват, може ли предаването е да не е 2 часа, може и предаването е 4-5 часа. Аз си ги записам и си ги върта от сутрин. Но аз имам да водя и други неща, коментари правя, във вестници пиша. Много ви харесвам. По училища хора да изнасям лекции. Търсят ме като цяло. Сега, мога ли да продължа? Момент само да мръдна мебелта. Почивай, почивай. Да дойде починеш. Аз ли съм вече? Заповядайте. Искам да успокоя всички, да гледам. Напред. Общо нашите оператори са професионалисти, те ще засекат някъде. Благодаря. Много добри. Да, хубаво е, да, вашето е вие да виждате камерите. Виждам ги. Искам да успокоя всички родители, чието деца нередовно посядат към запасите им. Вижте, господин Балков, не ви се разбира. Зрителят в това предаване е свикнал на ясна артикулация. Разбирам. Затова ще ви помоля. Аз не разбирам. Вие сте алкохолик сте. Не. Но хубаво е да Аз съм председател. на алкохолик. Да. Значи вие трябва да говорите най-ясно като цяло. Спокойно, госпожи и господа. Алкохол има. Къде? Така, в сънищата да ти протеже долу в мечтите ти има алкохол. Да, изключително интересна тема, дами и господа. Какво ще правим, ако стане алкохол само в сънищата ни? Като начало ще млъкнем. Това ще направим. Не ми провали авторското предаване. Така не може. Не може аз цял живот да се трепа, да мисля предаване и ти да дойдеш тук да ми кръстосаш крак и да ми го измъкваш под ръце. Без мен няма го има това предаване. Все едно, че не съм те чул. Облегни се спокойно назад, почивай си. Лошо. Така, господин Балков. Ало, тук. Алхо, искам да те питам... За какво исках да те питам? За какво говорихме, бе? За младите. Да вляза! Не. А вие, уважаеми... ние сватбата е утре. Скъпи приятели, ако искате да кажете нещо за младите, просто наберете телефонните номера. Ние сме тук. Ние.
Веднага ще отговорим. Не. Към колко горе-долу часа ще свършиш? Защото мога да отида да напазарувам, ако ти е дълъг монолога. Не. Значи не ние. Само аз, разбра ли? Добре. Извинявайте, че така малко експлодирам, ще се овладея. Заради вас, зрителя. Защото за мен, зрителя, вие сте света свети. Но ще помоля някой от тук. Ако може, ако имам още останал екип, махнете го от тук. Балко, за какво трябваше да питам пак? Чакай, само да питам. Едната тема изчерпахме ли? Според мен едната тема изчерпахме из основи. Почти сме изчерпали. Сега предлагам да започнем рязко към втората тема. Браво. И втората е... Алко! Аз? Тя и втората ми се губи. Защо младите толкова... Защо младите толкова много пият? Защо? Много хубав въпрос. Хубав, той е изчерпателен, той е мислен въпрос. Той е авторски въпрос. Защото... Защото сигурно искат много да приличат на нас по-големите. Ако извиняй, ама това тяхното братче не е пиене, бе. То направо си е наливане, бе. Не знам. Да. Аз разбирам малко. 200-300 грама преди училище за събуждане така. Да. После, примерно, още толкова през голямото междучасие. Малко за релакс. И още така малко след училище, така като награда за успешния ден, нали? И разбирам малко преди лягане за дезинфекция, профилактика на устната кухина, нали? Най-много до 3 пъти през нощта. Така. Но да се наливаш без мярка. Значи това е безобразие. Аз това младото поколение не го разбирам. Така, абсолютно ще се прав. Не го разбирам малко. Затова ви уважавам безкрайно. Страхотен водиш на едно страхотно рейтингово предаване. Така, хубаво е да го повториш, да го чуят мебелировката също да го чуе. Но това е... Хубаво е да го чуе за обикалящата ни среда. Страхотно предаване, благодаря. Няма нужда от коментар. Но това е защото младите много разчитат на хапчето против изтрезняване. Алко, има ли такова хапче, бе? Все още... Чисте глупости, бе. Не, само се разработва за сега. Да, аз съм го опитвал. То е видно. То е видно. Това е невъзможно, защото до сега е тествано само за живот. Алко, по-голямо животно от него има ли, бе, братче? Има ли? Няма. И защо тапанар Волен? Да. Пиеш, като искаш след това да изтрезнееш? Веднага ти задавам контравъпроса. Да. Хабиш алкохола, бе? Да. Аланхоло? Не. Ето защо, уважаеми дами и господа, това е моя реплика ли е? Няма да сега ще кажа. Ето защо младите се наливат. Защото, уважаеми зрители, нямат подходящ пример в живот. Как? Това пример ли е? Не, това не е пример. Това е... Не мога да намеря думата какво е. Животно. Животно. Мерсиал. Може. Малко останахме, братче, хората за пример. Малко. Това сме аз. Малко останахме, така е. Слабохарактерни са днешните млади. Пият и вместо да преминат през всички етапи на махорлука, оформиш личността, характера, като гадене. Скоро ли ще свършиш да си платят тока, водата, да отида на една екскурзия до Хисария да се върна? След Хисария ми се обади. Ще се пратя на Реченски минерални бани. Всички етапи на махмурлука, като гадене, виене назад, повръщане, загуба на паметта. Младите предпочитат веднага да злитнат към хапчето за изтрезняване. Защо? Защо, уважаеми зрители, това не е сериозно? По-добре да не пият. Значи, колеги, лайф ли сме? Лайф, нищо, това ще го отрежем после. Значи, сафана за финалът. Ти казва младите да не пият. Аз казвам, не! Казвам не. Няма да стигаме до крайности. Докато разгражда алкохол, човек всъщност се изгражда.
А алкохола убива нервните клетки. Остават само по-спокойните. Затова е хубаво да има спокойни хора между нас. Алко. Да се надяваме, уважаеми дами и господа, дръпи се, че ме затуляш, че младите ще се научат да пият подобаващо, а не само да правят зян